Нека и още носим срама по челото, синила от бича следи от теглото. Нека спомен люти от дни на позор висне като облак в нашия кръгозор. Нека ни отрича историята, века. Нека е трагично името ни. Нека беласица стара и нови батак в миналото наше хвърлят своя мрак. Нека, но ние знаем, че в нашето недавно свети нещо ново, има нещо славно, що гордо разтупва нашите гърди и в нас чувства силни големи плоди, защото там не иде навръх планината, що небето синьо крепи с рамената, издига се някой див, чутовен връх, покрит с бели кости и скърва в мъх. За безсмъртен подвиг паметник огромен, защото Балканът има един спомен, едно име, що вечно живей и в нашата история като легенда грей. Едно име ново, голямо, антично, като Термопили славно, безгранично, що отговор дава и смива срамът и на клеветата струшава зъбът. О, шипка! 3 деня младите дружини, как прохода бранят. Горските долини трепетно повтарят, на боя ревът, пристъпи ужасни. 12 път гъсти орди лазят по урвата дива, и тела я стелят, и кръв я залива. Бури подир бури, рояк след рояк, Сюлейман безумни и сочи върха пак, и вика: дърчете, там са рейте! И ордите тръгват с викове сърдити, и Аллах грамовно въздухът разпра. Върхът отговаря с други вик: ура! И с нов дъжд от куршуми, камъни и дърве. Дружините наши, оплискани в кърви, пушкат и отблъскват, без сигнал, без ред, всякой гледа само да бъде напред и гърди геройски на смърт да изложи. И един враг повече мъртъв да положи. Пушкалата екнат, турците реват, насипи налитат и падат и мрът. Идат като тигри, бягат като овце и пак се завръщат. Българи орловци, като лъвове тичат по страшния редут, ни сещат ни жега, ни жажда, ни труд. Штурмът е отчаян, отпорът е лют. 3 дни вече се бият, но помощ не иде. От никъде взорът надежда не види. И братските орли не хвърчат към тях. Нищо. Те ще паднат, но честно, без страх. Чъпа спартанци под сгънта на Ксеркса. Талазите идат, всички на щрек са, последният напън вече е настал. Тогава Столетов, нашия генерал, ревна гроломно: млади опълченци! Венчайте България славнови венци! На вашата сила царят повери прохода, войната и себе си дори! При тез думи силни, дружините горди очакват геройски душманските орди. Бесни и шумещи, о геройски час! Вълните намират канари тогас, патроните липсват, но волите траят, щикът се пречупва, гърдите остаят и сладката радост до крак да измърт пред цяла вселена на този славен ръд. С една смърт юнашка и с една победа. България цяла сега нас и гледа. Той враг висок е, тя ще ни съзре. Ако би пекали да мрем по-добре. Няма вече оръжие, има хекатомба, всяко дърво мече, всякой камък бомба, всяко нещо удар, всяка душа план. Камъни и дърве изчезнаха там. Грабвайте телата! Някой се изкряска и трупове мъртви фръкнаха завчаска, като демони черни, на черни рояк, като турят, стропалят, като живи пак. И турците тръпнат, друг път не видели, в едно да се бият живи и умрели. И въздухът цепят с демонски вик. Боят се обръща на смърт и на щик. Героите наши, като скали твърди, желязото срещат, железни си гърди и хвърлят с песен в сирепата сеч, като виждат Хармон, че умират вече. Но вълни по-нови от орди дивашки гълтат, потопяват орляка юнашки. И още миг ще падне заветният храм. Изведнъж Радецки пристигна с гръм. И днес и още Балканът, щом буре зафаща. Спомня този ден бурен, шуми и препраща, славата му дивна, като някой ек, от урва на урва и от век на век.